Произведеният в областта брутен вътрешен продукт е 1% от общия за страната. На човек от населението се падат 7440 лева от стойностния обем на показателя. С най-високо равнище на брутен вътрешен продукт на човек от населението е София столица – 28 465 лева, а с най-ниско – областите Сливен и Силистра. Създадената от отраслите на регионалната икономика брутна добавена стойност в област Кюстендил през 2016 възлиза на 801 млн. лева. Брутната добавена стойност за областта представлява 1% от общо генерираната добавена стойност за страната. Добавената стойност, реализирана от дейностите в сектора на услугите, е 444 млн. лева и представлява 55,4% от общата за областта. Индустриалният сектор намалява своя обем и относителен дял. Реализирани са 266 млн. лева или 33,2%. Относителният дял на аграрния сектор представлява 11,4% от добавената стойност на областта и е в размер на 91 млн. лева. В преобладаващата част от областите в страната, с най-голяма тежест в структурата на брутната добавена стойност е икономически сектор услуги, като за София столица този дял е най-висок – 85,8%.